Здравейте хора, аз съм Врацов БГ и днеска играем Майнкрафт синглплеер, не iGoars или такива. Нека влезем в нашия сервер да гледаме, да видим какво ще става с него. Аз тук съм не. Много съм гладен, трябва ми храна. Чакайте, аз май имах. Да, ето. Тата и кот мене е. Каквото го... Ей, меч. Къде ще го дропнах? Не ми трябва. Ареде. Тук единствената храна само вика е пилета. Кокошки и такива глупости. Ужас. Опа. Се няма ми се възстанови обаче крафта. Джамп! Успях. Опа. Малко да пощупим. Аз тук не знам сега какво става. Камера. Не, това не е камък. Тук храна. Диня! Yes! Ела, Диня, при батко, да ти песла. Зайч. Как не умря, бе. Колко на? Това кола не съм го виждал. Взето. Сега видим къде има храна. Чакайте само да поедем. Готово! Пълно е. Сега почва да не се зарежда. Хора, тук освен може да се направи единствено къщичка на дърво. Тук никъде не може да се направи къща. Няма никъде поляни. Аз преди исках дървета, сега пък не ги ща. Айде! Ей, тук вече му е. Yes! Най-накрая се измъкнахме от една джунгла, ама сега почва другата джунгла, която ще е кратка. Голям зайк. Кой мина? Зомби! Не знам къде е. Това малко е тук покопаме. Айде! За диамантен меч, кирка, брадва, всичко. Може малко да лагим, това е от самата игра. Тя лаги така. Ама аз не знам къде сте зомбита. Май тук ще си направя, нали, къщичката. Така, нека да почнем, че и сега се стъмнява.
Крафтинг тейбъла само ви кажа някъде ми отиде. Тук ще стават малко, нали, проблеми, ама нали, първата нощ е така, ще го затворя, за да може поне да виждам. Че сега се оправят всичко. Как така това не съм го видял? Ето. Аз се чуя откъде е тази светлина. Това не съм си оправил сметки. Ето към мисля да ми е къщата. Айде, това вече замина. Айде да почнем малко, нали, кирката. Не знам къде обаче се чуват тези зомбита. И хора, това правя, нали, този клип преди да замина за почивка. Понякога лаги, нали, много гадно, ама това трябва да е, съжалявам, хора. Това самата игра просто е така. Не мога да разбера къде са те тъпи зомбита. Айм ще са и не види зомбитата грозни. Сам ви казах, че нали на закупената Майнкрафт зомбитата те чупат врати. Така че по-добре играйте, нали, от Майнкрафт от Замунда, а не от купената. Защото купената е по-гадна от Замунда. И кирката ли е? Чайте сега. Крафтинг тейбъл някъде съм го забил, и аз не знам къде. Ето ще го поставим. Те зомбита ми писват. Не! Какво направих? То така ли е? Кирка. Така. Брадва. Лопата. Влизам в стаята, пуска. Ето го и меча. Вие му познате идеално. Ето ка сега. Стига бе! Къде си? Вие му знаете идеално. Още малко сме втори левел! Еми хора, извинете за